Този кандидат отговаря уверено, говори бързо, знае терминологията, звучи като експерт. Значи добър кандидат, нали? Кейси Козирков, бивш Chief Decision Scientist в Google, казва: отговорите са несъществени. Мисленето е безценно. И е право. Днес всеки може да звучи умен, особено с помощта на AI. Но това, което отличава топ кандидатите, е интелигентността на решенията. Не какво знаят, а как мислят, когато не знаят. Коя е Кейси Козирков? Тя създава дисциплината Decision Intelligence в Google. Подход, който комбинира логика, психология, статистика и бизнес, за да учи хората как да взимат по-добри решения в сложна среда. Тя твърди, че в свят, в който отговорите вече са достъпни за всеки, умението да мислиш критично, да преценяваш риск, да структурираш проблема, става решаващо. Добрият отговор не е равнозначен на компетентност. Все повече мениджъри се подвеждат по перфектни отговори. Но това, което трябва да тестваш, не е какво знае човекът, а как мисли, когато не знае. Истинският потенциал личи в начина, по който някой структурира неясна задача, задава уточняващи въпроси и избира какво да провери първо. Затова тествай мисленето, не паметта. Задай казус с неясни параметри. Наблюдавай какво пита първо, какво приема за даденост и как подрежда стъпките. Кейси казва: в свят, където отговорите са лесни, най-ценният актив е способността да формулираш добър въпрос. Как да различиш бързия от умния? Кандидатът, който стреля директно с готово решение, може би просто е чул това преди. Този, който спира, мисли, пита, връща въпроса, показва, че разбира сложността. Това е човек, който ще взима умни решения, дори когато няма готово решение под ръка. Как да тестваш това? Дай му задача, където няма очевиден отговор. Например, представи си, че трябва да избереш между два технически подхода, без да имаш достатъчно информация. Какво ще направиш? Не слушай само решението, слушай как стига до него. Можеш ли да видиш начин на мислене или просто чуваш запаметени фрази? Вече не е важно кой знае най-много. Важно е кой мисли най-добре. Кейси Козирков казва: не задавай въпроси, които можеш да дадеш на GPT. Задавай такива, които показват как мисли човекът. Това е разликата между повърхностен и задълбочен подбор, особено в технологичната индустрия. Последвай ме за още идеи как да интервюираш умно и да разпознаваш хората, които ще взимат по-добри решения, не просто ще ти рецитират правилни отговори.